Господин Димов, коментара ви за мача, за разлика от предното домакинство, този път поне със сигурност се видяха с желание за игра, за победа. Резултата за мен първо е справедлив. Двата отбора излязаха и искаха. Локомотив София за мен са един от силните отбори. Слагам ги в трите най-силни отбора в момента в втора лига. Отделно от това, както те искаха изключително много победата, така и ние искахме да прекъснем серията от загуби. И трябва да ви кажа, че първите три години в професионалния футбол нашия отбор завършваше трети, четвърти с тези момчета, с 2-3 промени и не тренирахме толкова силно, толкова добре, толкова разнообразно, както тренираме в момента. Резултатите липсват. Това е единственото. Една много слаба игра срещу Монтана и нека и всеки един друг отбор, който ни е победил, да каже дали ни е надиграл. Смея да твърда, че момчетата се стараят, играят, но за първи път и в моята тренерска кариера се случва този за мен е урок и в момента се уча от това да даваш всичко от себе си, да ги правиш нещата правилно на тренировката, футболистите да ги правят правилно, но да не се получава в играта. Видяхте, шанса и късмета винаги помага на даден отбор. В 92-та минута видяхте положението, на гол линията топката се удря в нашия играч и вместо да влезе, и излезе покрай градата. А всеки един друг отбор, който играе срещу нас, успя да ни вкара такъв гол, само че тяхната влезе. Затова поздравявам и двата отбора за мъжката игра. На този хубав терен, на тези хубави условия, по-хубаво да се играе професионален футбол. Единственото съжалявам, че не успяхме да победим. Но за мен момчетата играха великолепно. А какво успяхте да промените след мача с Монтаната да стигне до днешната игра? Ние сме отбор боец. Ние сме отбор, който навярно отчетахте и чухте преди мача в превюто с треньора на Локомотив София, какво каза. Че всички отбори, всички треньори, всички с които се е срещал, му казвали, че в Созопол се играе най-трудно. Че в Созопол отбора на Созопол играе за всяка педя земя. Ето днеска така играхме, въпреки проблемите, които ги имаме с травмирани и наказани футболисти. Забележете, това е нашата сила, колективната игра, колективния, именно духа, именно колектива и в тренировките не губим настроението. Напротив, ние като треньори го вдигаме непрекъснато, въпреки за мен тази негативна загуба. И може би това ни донесе успех в това, че прекъснахме серията от загуби. За мен е положителен резултат, въпреки че аз съм винаги максималист и искам да победа. Но хубаво е, че прекъснахме серията и сега започваме от следващата седмица да се готвиме за матча в последващата събота с Нефтохимик, дербито в Бургас. Ако върна пак след злополучното 0-5, казахте, че ще извикате играчите, ще питате всеки един дали има желание да играе за Созопол. Имаше ли такива, които казаха, че нямат желание? Не, всички дойдаха. Имахме един много мъжки разговор, в който всеки си каза това, което мисли и което според него е необходимо, за да излезем от тази криза. И естествено резултата се видя още в матча с Марица. Не знам какво са говорили колегите по телевизията, но 90% на 10% положение, топки, ние владеехме инициативата, греди, не влиза, успяха да ни излъжат, както в тези мачове, с които загубихме, с едно положение. Но футболистите виждат и усещат, че работиме правилно и заради това ще дойде момента, в който ще влезем в една серия от победа и тогава нека да му мислят другите. Но не се страхувам да го призная, че в момента отбора ни умствено, психически е затормозен от тези загуби. Само победите ще ни извадят от това положение. А какво е положението с Габриел Докарму, на който се възлагаха големи надежди в атака? Не го виждаме дори и сред резервите. Габриел е един много силен футболист, трябва да знаете. Много ни липсва в момента, защото той е раздвижен футболист отпреде, умее да печели фалове, статични положения, умее играта един на един. Но случи се така, че още преди първия кръг се контузи много тежко.
И до миналата седмица тренираше на облекчен режим, възстановяваше се. Естествено, в момента е в Бразилия, в очакване, една седмица, преди една седмица замина за Бразилия за очакване на виза Д, за да може една година да прибивава вече в България пълноценно. И надяваме се всичко да стане по-бързо, за да може още срещу Нефтохимик да попадне в групата.